И коста хора, днес ще играем с моя приятел Муста, който... Ето, това е на моя приятел Мето, а пък това си беше моя телефон, защото, като знаете, Мето... На Милчо, той все още е най-голем... Той е най-големия слаб на тази игра, а пък аз съм много и имам цели босове. Абонирайте за канала на Муста. Да, абонирайте се. Както знаете, канала си ми казва, Муста не готовия цели. О, Муста, се пример с някоя друга игра, бъга ми. Не, първо да играем тази, брат. Много ми бъга. Не. Добре, махай се, още игра съм. Това какво означава? Аз ще играя сам, ти няма да играеш, брат.